Виждате в момента ситуацията от преди секунди. Телкийски ще центрира целия отбор на Левски, както и този на ЦСК е в наказателното поле. Удар с глава! 1-0 за Левски! 1-0 с гол на Георги Иванов. Георги Иванов в 91-та минута бележи изключително важен гол за своя отбор. Левски ЦСК 1-0 след това центриране на Телкийски и Георги Иванов, който отново се превръща в кошмара за ЦСК. Георги Иванов с отскок успя да се освободи от своите пазачи, да стреля с глава и да отбележи гол във вратата на немодруг. 91 минута, 1-0 за Левски. Изключителен и много важен гол. Димитър Димитров, треньора на Левски, който не знае откъде се появи, точно до пейката, там където всъщност няма право да бъде. Няма как да изрази радостта си. Виждате в момента на повторение нарушението на Чомаков, извършено абсолютно безмислено на това място, преди да дойде прекия свободен удар. Щастливия Георги Иванов. Как няма да е щастлив Георги Иванов, когато той се превръща в футболиста с синя фланелка, отбелязал най-много голове в вратата на ЦСК.